Енергията е нашето бъдеще. Това бе темата на представителното занятие, организирано от клубовете природолюбители и Моят екологичен свят на 21 ноември в гимназията. То бе част от инициативата "Деца обучават деца", по която клубовете на госпожа Христова и госпожа Гетова работят в рамките на проект "Успех" вече трета година. Гости на урока бяха експертите от Регионален инспекторат по образованието София област, Илонка Славчева и Татяна Гюзелева, директорът на ПМГ Даниела Колева, учители и ученици. Чрез поучителна сценка учениците от 6 и 7 клас обясниха колко вида енергия използваме, докато караме скейтборд. Залагам се, че не знаеш колко вида енергия се използват, докато ти се качиш на този скейтборд. Аз не знаех, а вие знаете ли? Разбира се, че знаем. А Петър Цанов от 11 А клас влезе в ролята на Алберт Айнщайн и заедно със свои съученици разказа още интересни факти за ролята на енергията в човешкия живот. Николай Николов от 7 клас демонстрира завидни умения по физика, като направи 2 електрически вериги чрез успоредно и последователно свързване. Принципно в почти всяка верига има ключ за обезопасяване, а това тук са проводници. Докато при успоредната верига електричният ток се разделя. Започва от тук, минава през тази лампа, продължава натам, минава през тази лампа, после се събира и се връща в източника на тока. По време на занятието бяха представени практични съвети, които способстват пестенето на енергия, така важна за оцеляването на нашата планета. От една страна можем по-малко да потребяваме, но от друга страна можем и да пестим. Нашата роля да не бъдем само капка в морето, а да знаем, че капка по капка, което означава, че като пестим, като вкъщи и подсещаме и родителите, пък и ние се сещаме да гасим, да изключваме уредите, да ги ползваме рационално. Това ще ни доведе и на нас, а и на природата до облегчение. Екологичната насоченост на урока бе подплатена от презентацията "Моят екодом" на Людмила Докова от 11 А клас, както и от рисунките на Иван Трифонов от 7 клас, представящи вижданията му за опазването на околната среда. За финал, по-големите гимназисти представиха 6 примерни стъпки за намаляването на въглеродния диоксид в природата. Експертите от Регионален инспекторат по образованието споделиха възхищенията си от работата на учениците. ПМГ нещата вървят прекрасно. Аз съм с много хубави впечатления от вашето училище години наред. За втори път присъствам на такъв урок. Няма да забравя миналата година в един голям сняг. Успях да все пак да се придвижа до тук и не съжалявам за което. Наистина тези ваши инициативи под ръководството на вашите прекрасни учители, които имате тук, за което също това наистина е един шанс да имате и добри учители. Показвате наистина така завидни знания и това сътрудничество между ученици от по-малко класове с по-големи също е една много така положителна форма на обучение. И подсещаме и родителите, пък и ние се сещаме да гасим, да изключваме уредите, да ги ползваме рационално. Това ще ни доведе и на нас, а и на